Здравейте отново, връщаме се в студиото, където с моя гост, финансист Румен Гълъбинов. Сега ще обсъдим ситуацията. Бързам да ви попитам, каква е вашата прогноза тепърва за кризата? Всъщност, имахме един оптимизъм. Септември и октомври месец българската икономика растеше и то растеше с много добри темпове. Доста над това, което може би сме очаквали през март и април, че ще случи есента. За сметка на това обаче, ето, неизбежно е. Епидемиологичната ситуация се влошава и това няма как да не доведе до спад. Така е и от макроикономическа гледна точка тази криза в началото се надявахме да бъде V-образна. Тоест след това пропадане, образно казано, в средата на годината, което се получи, ние вече да започнем, нали, да се възстановяваме закономерно и до края на годината да се умееме да се върнем на положителна територия. Т.е. да не сме с отрицателен ръст на брутния вътрешен продукт, а да сме с положителен. Обаче, колкото и оптимистично звучеше в един момент, май имаше надежда сега, това да се случи. Да, докато не започна и то вероятно беше сезонно обусловено това и имаше предупреждения лятото още и от Организацията за икономическо сътрудничество и развитие с един сценарий на така наречената double hit, double dip, нали, recession. Тоест, втори удар, второ потапяне. Да. Тоест, това, което се получи като потапяне, потъване, първото беше средата на годината. Сега, евентуално заради сезонния характер, видя се, времето се влуши, студено, влажно, хора повече се събират на едно място и оп, бум, не само в България и в другите европейски държави, имаме наново покачване на случаите с COVID. И затова това може да окаже влияние в последното сега, четвъртото тримесечие, или в първото тримесечие, също пренесено на 2021 година. Второ, аз се надявам по-плитко дъно, да не е толкова дълбоко, колкото беше това в средата на тази година, а по-плитко второ дъно, преди да излезем вече на пътя на възстановяването и на положителна територия, вероятно, от средата на следващата година. Даже в този сценария, който е неблагоприятния на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, го дават положителната територия да стане факт третото тримесечие на 2021 година. Тоест, тогава се получава повече от 12 месеца рецесия като цяло. Защото тя започна от март месец и реално повлияно беше не толкова първото тримесечие, а второто тримесечие, тъй като започна от средата на март, специално за България. И вероятно ще продължи до края на второто тримесечие до година. Тоест година и три месеца, да кажем, да имаме такава рецесия с две дъна, по-дълбоко и по-плитко. И сега, от тая гледна точка е добре да си направим сметката и за бюджета за следващата година. То всъщност това е ключа към разрешаването на кризи. Какво и как ще се прави? Сценарии. Да имаме няколко такива сценарии и възможности, по които да работим. Аз си признавам, че по принцип не съм фен на увеличаването на разходите, най-вече за заплащане, за подобни харчове, но в такива кризи всъщност друг вариант няма. То е неизбежно увеличаване и на социални разходи и увеличаване като цяло, нали, на нивото на доходите, за да се стимулира потреблението и вътрешното търсене. Защото в една такава ситуация, когато имаме невъзстановен все още износ, защото ние зависим от нашите основни търговски партньори в еврозоната, а те не са се възстановили и те също влизат в дабл дип, нали, в момента. И когато са спаднали инвестициите, преките инвестиции, а инвестиционната среда в целия свят е променена, от една страна парадокс е, има много пари и те са евтини на ниски лихви. От друга страна обаче, инвестиционният риск се е покачил заради неизвестността от заболяването. Тоест дори и да има по-евтино финансиране в момента, предприемача, инвеститора изчаква. Тоест, това е едно отложено във времето решение. Малко изглежда като парадокса на спестовността, в която пари има, но никой не спе да ги харчи. В други кризи е било,
че финансирането е скъпо и се е дигнала много цената на ресурса и за това страда инвестиционния процес. Сега не. Сега цената на ресурса е добра. Самия факт, че ние взехме тези две еврооблигационни емисии, емитирахме и взехме тия два външни заема за 10 и за 30 години, общо за 5 милиарда лева, на изгодни лихви ги взехме, защото те са такива, ниски са в целия свят. Но тогава се залага, когато износа и инвестициите не могат да се възстановят все още, се залага повече на вътрешното потребление. Т.е. да се справиме със собствени усилия, собствената си икономика, вътрешната икономика. Сега, тук нещо, има което един видяхме в туризма това лято, макар и само като един отделен сегмент. Отделен сегмент успя там все пак за 2-3 месеца да стане някакъв сезон. Нали? Но разбира се, всички казват, че е значително по-слаб, отколкото беше миналата година. Нещо друго, което влияе на България специално, е, че ние тук много разчитахме годишно на приходите от трансфери от българските емигранти от чужбина, които работят. А сега тия неща, това е намаляло, повече от половината е намаляло това, с повече от 60%. Защото това са пари, които всъщност външни, които директно влизат в потреблението влизат тук. В повечето случаи в потреблението. Малко от тях се спестяват, защото те се изпращат тия пари на роднини, на майки, на бащи, на дядовци, на баби, които да си платят сметките, да си купат лекарствата, да се разплатят в най-общ, нали, план. Така че сега те намаляха също тия пари. И този липсващ поток вече трябва да се осигурява от държавата. Едното е със собствени средства, но това непосилно е за нас да го направим с възможностите, които имаме за следващата година, дори и да заложим по-голям дефицит. Нали? Тоест, тук основно трябва да разчитаме на разумно изразходване на европейските средства. Те за това не ги дават. Хубаво е да се напомня това, защото съм останал с впечатление, че в голяма част от българското общество съществува един много порочен начин на мислене, че едва ли не пари има за всичко, но едни лоши хора не искат да ги дадат. Сега, след като взехме тия заемите, след като подписахме по програмата Шуър, че може да ползваме още 1 милиард в подкрепа на спасяване на работни места, така да го кажем, като нисколихвен също кредит. След като имаме и още 4 милиарда и половина, които можем да вземем като заеми за следващата или за последващата година, зависи как си ги планираме, в рамките на лимита са. И пак казвам, ние трябва да натискаме, да си усвояваме, ама наистина да ги харчиме разумно, парите от Европейския съюз, от този Европейския фонд за възстановяване от COVID-кризата. Големия 750 милиарда евро, съответно за България, колкото ни е определено, колкото можем да вземе. Това е една наистина важна подкрепа. И чрез тези пари ние фактически ще компенсираме липсата на достатъчно приходи в бюджета, защото и за до година се очертава трудна година за бюджетните ни приходи. А и с намалените данъци, естествено, намаляват също приходите. Също, нали? И в същото време имаме увеличени разходи, логично на фона на кризата. И за това е важно европейските пари, колкото можем повече да вземем и да ги употребим, наистина, казвам разумно, а не да изчезнат просто така. И другото, което е да вземеме евентуално, ако се налага, пак заем. Това са източниците в подкрепа на бюджета, така че да не качиме драстично бюджетния дефицит и също така да не увеличиме рязко и за кратко време дълговото бреме, което, нали, имаме, което към момента е доста добре, все още е под 30% като съотношение на държавния дълг към това. Реално ние отговаряме на мастрихтските критерии, въпреки кризата и въпреки, че в момента това не се включва за нашето присъединяване към еврозоната. Ние вече се присъединихме към ERM2 валутно-курсовия механизъм. Дори и да превишиме 3%, има толкова други държави, големи икономики в еврозоната, които го превишават от няколко години, дори от преди COVID-кризата. Аз си мисля, че и Европейската Централна банка, и Еврогрупата ще погледнат благосклонно и с разбиране към нас, ако сме го надвишили, с малко, разбира се, не много, не драстично, пак казвам. Така че това не би следвало да ни е проблем. По-скоро ние трябва да гледаме тук да държим под контрол инфлацията. Защото
Вече в един момент, в който се почувства тръгващо възстановяване, тогава ще я усетим инфлацията. Ние сега не я усещаме все още. Все още има стагнирано потребление или такова, което поне не показва да е нараснало значително. Особено в този период от годината. Да. Потреблението държи ниво и е голямо в сектора храни, масовите тия стоки за употреба. Обаче покупка на автомобили, покупка на имоти, покупка дори на обзавеждане за дома, мебели или техника. Всичко това не може да отбележи голямо развитие и не може голямо да се види потребление. В момента, в който тръгнат тези неща, отпуши се износа, нали? Тогава обаче ние ще видим, че всъщност за тъгъла се задава инфлацията. Защото тя неминуемо следва хода на това подобрение, иначе което се... Тоест ние трябва да държиме там сметка за инфлацията, как се развие, по линия на критериите за членство в еврозоната. И другото, което трябва много големи усилия да положим, разбирам, че е лоша ситуацията, пак казвам, в целия свят и е променена за инвестициите, но ние трябва да натискаме тук и да сме агресивни да вкараме инвестиции в България. Всъщност, инвестиции... в тази криза икономически растеж не зависи ли основно от това да внесем нови пари в икономиката? Точно от тези инвестиции, за които... И то високотехнологично. Няма нужда тук да искаме да ставаме център за тежка металургия и, нали, тежко машиностроене. По-скоро да насочим внимание към високотехнологичния сектор. Защото в тази криза се видя, че високотехнологичните компании всъщност спечелиха пазарна капитализация, а не намалиха. Всъщност те спечелиха от кризата като цяло. Да, и вероятно се очертава и едно такова бъдеще на по-голяма роботизация, автоматизация, повсеместно интернет навсякъде, облачни технологии. Нали, това е, което там да се преборим. Да се преборим за компании, такива, каквито, за съжаление, се оповестиха планове, че инвестират в някои наши съседни държави. И ние, виждайки какво става, веднага да си извлечем пулките и да станем по-агресивни, да вкараме някоя подобна такава компания и в България, която работи, ако не сме могли да привлечеме за дизелови двигатели с вътрешно горене да правим автомобил, да се опитаме да правим електродвигатели, електромобили, електровозила, защото това е бъдещето, или такива на водородни клетки. Нали? Тоест, да качиме нивото. Готови да качим ли сме, нивото на икономиката. Готови ли сме да предложим всъщност образована работна ръка, защото това е ключа. Ниски данъци, евтина работна ръка, може да се намери навсякъде по света. Нали? Ние трябва с друго да ги привлечем. Имаме ли този ресурс, този капацитет? За това трябва да си продължиме с образованието. Значи това е сега. В кризата ние можем да си качим технологичното ниво на образование не само като дистанционно образование, а като образователна инфраструктура. Т.е. нашите учебни заведения, ако мога така да кажа, училища, университети, да са изцяло оборудвани с лаптопове, ноутбуци, с таблети най-малкото в училищата. Нали? Това нещо, което приема една Финландия, го е направила преди години без COVID-криза, ние сега ние, имаме шанс. Макар и принуда ни, да, това да, е една добра възможност. Имаме шанс по тази, нали, принуда, едва ли не сега, която ние изцяло да му промениме инфраструктурата на нашето образование. А имаме образование. Готово европейско финансиране за подобни инвестиции. Разбира се. И това е по силите и комбинирано и със собствени средства от държавния бюджет на България, и с европейски програми. Просто нашите училища да заприличат на София Тех Парк в някаква степен. Нали, технологични лаборатории, а не лаборатории само с проветки и с, нали, такива материали, каквито знаем, че ги имало в училищата и преди 300 години. Тоест сега очевидно е съвсем друго нивото. И затова образователната инфраструктура е много важна. Да я подобрим и технологично. Другото, технологично да си дигнем нивото в здравеопазването. Електронно досие здравно. Електронна здравна карта, за която също говорим. Не е ли нещо елементарно в 21 век, което все ни обягва? Ами обягвания, ето сега обстоятелствата пък ни принуждават едва не да го направим. Защото иначе не можем да се справим организационно и административно с натиска към здравната система.
Ако имахме по-добра електронизация на здравната система, ми щеш да е по-лесно. И с линейките щеш да е по-лесно, и с леглата, и с екипите, и с цялостната организация и администриране. Тоест, ето, обстоятелствата ни принуждават да инвестираме там. Образователна инфраструктура, здравна инфраструктура, високотехнологично, нали? Науката и иновациите. Това всъщност е пък нещо, което ще даде плод, нали? След няколко години, примерно, но сега трябва да се инвестира в него, в наука, защото в крайна сметка всичките тези предизвикателства, те са с научен, обоснован произход. Нали? Те не са просто ей така паднали от космоса и дошли тук случайно. Включително и с COVID-19 е така. Да, да дадем един пример с защитното облекло. Всъщност, ние бяхме доста подготвени да произвеждаме високотехнологично облекло, точно благодарение на такава среда. Също роботизацията. Тоест, България е имала традиции в миналото. Ние тук сме правили електронни компоненти, електронни изделия, продукти, роботи, автоматизация сме имали и преди. Тоест, ние имаме традиции в това нещо. Това да се развие, защото заводите на бъдещето са с по-малко хора и повече роботи. Това ще увеличи брутния вътрешен продукт на глава от населението. И факторната производителност. Значи, основното, което е така наречената факторна производителност. Да, все още остава човека като основен фактор в факторната производителност, но тя зависи и вече и в много по-голяма степен от машините, от роботите и от изкуствения интелект, който вероятно е един ден, ще бъде основата на факторната производителност. Все още е човешкия фактор, но повече се застъпват и тези неща. Така че ето тук си струва също да инвестираме в това. Нали? Не трябва да се приема голяма загуба, че не сме успели да изградим някакъв конвенционален, традиционен машиностроителен завод. И то такива след време няма и да има. Ще се чуем как да ги ликвидираме. В края на нашия разговор, може ли да се наемете да направите една средносрочна прогноза за развитието от тук нататък? Това всъщност е изключително голямо предизвикателство на фона на кризата. Който успее да направи достоверна така прогноза, вероятно ще стане нобелист веднага. Малко хора или не са тези, които се наемат да правят прогнози в момента. Това, което мога да прогнозираме, че ще има такова double deep recession, ще има както глобално, така и в България. Пак казвам, може би с едно по-плитко второ дъно. Дано да не е трипл дип, защото има и такива в миналото. Кризи, в които е имало тройно потапяне. Тоест да се разминем с двойното само. Другото, което е да си огледаме пак бюджета за следващата година от гледна точка на това да компенсираме и да няма рязко увеличение на дефицита ни бюджетния, повече усвояване на еврофондове, по-разумно и ефективно. Те са там за това. И ще ги има. Те започват сега финансирането по тия фондове. Европейския съюз вероятно ще издава доста такива еврооблигационни емисии, защото само със собствени приходи не би могъл този фонд да съществува. Той ще се финансира с кредитни, с дългови инструменти също. Този път издадени и по-отделно от страните членки на Европейския съюз. И заедно много се говори да се продължи тази така наречена фискална консолидация, включително с общ европейски дълг издаване. Но там пък идват въпросите с общата данъчна политика, все неща, които те първа, нали, предстои да се стандартизират и уеднаквяват в Европейския съюз. И много важно е да продължиме да се опитваме да привличаме инвестиции въпреки трудностите, както и да си възстановим износа, разбира се. Износа, да. Да разнообразим, ако само закъснее възстановяването на еврозоната като традиционни наши партньори, да търсим и другите партньори за износ. Защото, както се казва, на нас пак ни трябва твърда валута. Трябват ни долари, трябват ни евро, за да подкрепяме валутния резерв на държавата, от който зависи курса на нашия валутен борд. Защото ние сме влезли в ERM2 валутно-курсовия механизъм, но ние не сме излезли от валутния борд с фиксирания курс. Ние си продължаваме и вероятно ще излеземе от него, когато станем пълноправен член на европейския, на еврозоната. Един ден и се разплащаме с евро, монети и банкноти.
Благодаря ви за това участие. Чухте Румен Галабинов с коментар и върху пенсионно-осигурителната система, и върху това какво се случва с нашата икономика на фона на тази безпрецедентна епидемия.